достатъчно атрактивни проекти. Пречеше ни прекомерната регулация, налице бяха много юридически пречки за преодоляване от страна на потенциалните бенефициенти. Помощта от Европейския съюз под условията на националната стратегическа референтна рамка за периода 2007-2013 година се осъществява в рамките на 5 оперативни програми на национално равнище и 16 регионални оперативни програми. Решихме да децентрализираме усвояването на европейските фондове и всеки регион в Полша да има своя програма за това. От оперативните програми на национално равнище най-важна е инфраструктура и околна среда. Вече сме на първо място в Европейския съюз по усвояване на европейски фондове. След нас е Германия. През 2009 година Европейската комисия високо оцени факта, че правителството постави национална финансова цел. За какво точно ще похарчим европейските средства до 31 декември? Изчислихме, че половината от икономическия ни растеж от 4,8% през 2008 година и една трета от целия бюджет за инвестиции се дължи на европейските фондове. Сега пренасочихме част от европейските средства към борба с безработицата по време на криза. Например, подпомагаме пренасочването на хората от един регион към друг за намиране на работа, като покриваме пътните им разходи и това, което ще им струва да вземат със себе си семействата им. Еврофондовете бяха програмирани за области, които да увеличат конкурентоспособността на полската икономика. Като такива са били определени развитието на транспортната инфраструктура, екологията, опазването на културното наследство, здравеопазването и сектора на предприятията. Еврофондовете се използват и за напредъка на иновацията в полската икономика и подобряване на ситуацията на пазара на труда. Усилията ни са насочени в две основни посоки. Да помогнем на бенефициентите да си възстановят похарчените от тях средства по проектите, колкото се може по-скоро, и да преодоляват бариерите, които издигат пред тях регулациите. Например, за оценката на въздействие на даден проект върху околната среда, за обществените поръчки и за регламентирането на държавната помощ. За целта всекидневно обсъждаме с хората от практиката трудностите, на които те се натъкват при усвояването на еврофондовете. Опитваме се да намерим начин да намалим броя на изискваните документи и приложения, които те трябва да представят за получаване на финансиране по даден проект, без да се налага промяна в закона. Въпреки че кризата все още продължава, банките възобновяват предоставянето на средства на бенефициентите за техните проекти, които по-късно се възстановяват от европейските фондове. Обикновено 80% от парите за даден проект се предоставят от Европейския съюз, а 20% е кофинансиране с парите на бенефициента. Направихме така, че бенефициентите на даден проект, финансиран с еврофондове, да може да получат 20% от стойността му в аванс, без да се налага да вадят свои собствени пари. Когато те завършат дадената фаза на проекта, може да вземат още 20% пари в аванс от 80%-ната порция, предоставена по линия на европейските фондове. Така бенефициентите дават своята порция от финансирането чак след 3 години, когато проектът е в напреднала фаза и от него може да се печели. Според професор Лешек Балцерович от Варшавския икономически университет, има индикации за излизане от рецесията в световен мащаб. Големият въпрос е колко време ще отнеме възстановяването на глобалната икономика и дали то няма да бъде прекъснато от нова криза. Според него е трудно да се отговори на тези въпроси, защото процесът на възстановяване зависи от политиките на развитите държави, като Съединените щати или Германия, а все още няма пълна яснота по тях. Има три важни теми. Първата, като резултат от кризата, някои държави формираха огромни бюджетни дефицити, като Съединените щати, Великобритания и Испания. Най-важно е положението в Съединените щати като водеща световна икономика. Въпросът е как ще се справят с този проблем. Има два начина. Бързо увеличение на данъците и намаляване на разходите. Увеличението на данъците ще е по-лошо, защото в развитите държави по принцип те са доста високи. Намаляването на разходите ще е по-добро решение, но кои разходи? Ако, например, намалят военните, кой ще бъде световният полицай, от когото имаме нужда? В това отношение Европейският съюз изостава. Вижте какво става в Афганистан. Съединените щати изпращат още 30 000 войници, а Европейският съюз едва 5-6 000. Големият въпрос е каква ще е загубата от намаляването на дефицита в бюджета в Съединените щати.
Същото важи и за другите държави. Вторият въпрос е монетарната политика. Централните банки инжектираха много допълнителни средства, което според мен беше оправдано от ситуацията. Има много дебати дали тези пари вече пълнят нови имотни балони, особено в развиващите се икономики, или цените на петрола, например, се увеличават преждевременно. Важно е кога банките ще започнат да изтеглят налетите пари, но ние не знаем това. Третият е така нареченият казус «прекалено голям си, за да фалираш». Става въпрос за големите финансови конгломерати в Съединените щати. Американците считат, че те са имунизирани от фалит и какъвто и проблем да възникне, ще го преодолеят. Ако инвеститорите мислят, че големите корпорации ще се измъкнат, те им дават по-лесно пари. Така компаниите стават още по-големи и рискът продължава да се увеличава. Опитът от последните две години подсилва това вярване, защото почти всички големи корпорации бяха спасени. Въпросът е как да се преодолее този увеличаващ се риск. Според мен ще трябва да се разделят големите конгломерати в финансовия сектор, което се случва до някъде в Европейския съюз. Попитахме Лешек Балцерович за мнението му относно развитието на българската икономика и за това каква стратегия трябва да следваме, за да влезем в еврозоната. Със сигурност не съм експерт по България. Важно е да се знае, че няма полска, българска или румънска икономика. Икономиката е световна, а при еднакви проблеми трябва да бъдат взети еднакви, сериозни мерки в различните държави. Разбира се, има разлика в монетарния режим в България. Режимът на валутен борд силно ограничава монетарната политика. Но има и предимства, и това е отсъствието на валутен риск. Докато прилагате безопасно борда, този режим е добър. Въпросът е как ще го управлявате и прилагате, което изисква много предпазлива и благоразумна фискална политика. По-добре е държавата да харчи по-малко, отколкото прекалено много. Предпазливата фискална политика е много добра сила, която трябва да се развива. Валутният борд изисква много добър банков надзор, регулация на ръста на кредитите при нужда, както направихме в Полша преди 3 години. Когато инфлацията в дадена страна е достатъчно ниска, когато тя има стабилна фискална система и когато изпълнява критериите, не трябва да бъде забавено влизането на тази страна в еврозоната. Рискът за еврозоната сега е в Гърция, а не в Прибалтика, и не виждам причина да се бави влизането на страна като България, ако изпълнява критериите за членство. Jakby porównując cały czas jeszcze do innych krajów zachodniej Europy, gdzie czy tam do, czy chociażby do Grecji. Все още няма идея кога Полша ще влезе в ERM2, чакалнята за еврозоната. След това поне две години трябва да престоим там. Нашият финансов министър е амбициран да съкрати този период на една година. В момента обаче имаме висока инфлация и голям фискален дефицит. За сега изпълняваме само единият от критериите от Маастрихт за приемане на еврото. Този за нището на дългосрочните лихвени проценти. През втората половина на 2011 година Полша ще поеме председателството на Европейския съюз. Според Агата Дудек, главен експерт в Комисията по европейска интеграция, това ще е едно изключително предизвикателство и сложен въпрос. Нещо като последен изпит. Разбирането в нейната институция е, че едва след първото си председателство една страна става фактически пълноправен член на Европейския съюз. Още не сме сигурни за основните приоритети в дневния ред на полското председателство. За сега има индикации, че сред тях вероятно ще бъдат финансовите перспективи на Евросъюза, енергийната сигурност, източното партньорство и политиката на добросъседски отношения, както и отбранителната политика. Все още е твърде рано да се говори за следваща вълна от разширяване на Европейския съюз. Полският заместник министър на икономиката Марцин Королец покани българските инвеститори в Полша, като подчерта възможността за листване на български компании на един пазар, който изживява бум – Варшавската фондова борса. We have very good reasons to have close cooperation. Има много добри предпоставки за тясно сътрудничество между Полша и България от гледна точка на действията ни в Европейския съюз. И двете страни имаме подобни проблеми. Изправени сме пред едни и същи предизвикателства и споделяме общ опит. Предизвикателството пред нас се нарича Брюксел, особено след приемането на Лисабонския договор, да влияем върху приемането на такова законодателство, което да помага на нашите две икономики да се развиват.